Министърът на земеделието, храните и горите откри новоизграден команден пункт за противоградна защита. 1215 зрелостници от Хасковска област се явиха на втората задължителна матура по избираем предмет. Разнообразна програма за фестивала «Театър обичам те». Добър вечер на 23 май. Вие сте с новините на ЕТВ. Министърът на земеделието, храните и горите Десислава Танева откри новоизграден команден пункт за противоградова защита в Хасково. Веднага след пускането на командния пункт, министърът посети и една от 27-те ракетни площадки, разположени в землището на село Войводово. Новият команден пункт за противоградова защита се намира в сградата на регионалната дирекция за борба с градушките в Хасково. Към него са изградени и 27 ракетни площадки, разположени на различни места в областта. С това в област Хасково ще бъдат защитени 1 100 000 декара обработваеми площи. Характерното тук за земеделския сектор, че близо 20% са трайни насъждения и зеленчуци, значително повече от средните за България. И района е от зоната в България с най-чести такива процеси. Системата за защита е на стойност над 1 милион лева. Ние следим процесите, как се развиват, къде се заражда облака, фазата, когато става градоопасен. От тук се взима решение кога да се започне обработката с ракети, противоградови ракети, колко да се стреля и кога да се прекрати. След официалното откриване, министър Танева посети една от площадките, разположена в землището на село Войводово, откъдето се изстрелват ракетите. Министърът на земеделието и храните съобщи, че е предвиден бюджет от 4 милиона лева за обезщетение на стопаните, чието земеделски площи са пострадали на 100% тази година. До момента напълно унищожените основно от градушки земи в страната са 72 000 декара, като обследванията продължават. Едва 900 декара от тях са в райони с защита от градушки. Около 30% от земите в страната вече са защитени, като инвестицията е за близо 13 милиона лева. 1215 зрелостници от Хасковска област се явиха на втората задължителна матура по избираем предмет. Най-предпочитани и тази година са биологията и английският език. От регионалното управление на образованието съобщиха, че 44-ма не са успели да се явят на изпита днес. И вторият държавен зрелостен изпит започна в 8 часа сутринта. Той се проведе в 17 училища в Хасковска област. Учениците бяха разпределени в 127 зали, а за реда в стаите следяха 310 квестори. Навсякъде имаше и видеонаблюдение. Очаквахме да се появят 1259 зрелостника, но не се явиха 44 и така общия брой на явилите се зрелостници 1215. Най-много отсъстващи имаше по биология и здравно образование, но това е така, тъй като там имаше най-много заявили желание за матурата по биология. След биологията, вторият най-желан предмет е бил английският език. На него са се явили 437 ученици. Този път нямаше анулирани работи, нямаше ученици, които да приписват. Миналия изпит имаше една анулирана работа. Анулираната работа на първата матура по български език е била на ученичка от Ивайловград, хваната да преписва. Директорът на училището прави проверки, видеонаблюдението също показва, че ученичката е неспокойна и директорката, влизайки в залата, в която се намира ученика, засича GSM-а. Дали е преписвано или не, факт е, че в краката си но имала втори GSM. Резултатите на зрелостниците и от двата изпита трябва да излязат най-късно до 13 юни. Първа копка по изграждането на канализация на улица Враца направиха днес. От фирмата изпълнител предвиждат работата да приключи преди крайният срок. Символична първа копка за прокарването на канализация на улица Враца бе направена днес. Проектът идва след многократните молби, които в продължение на години са правили живеещите в района. Съдийството на депутати Родан Цони бяха направили една среща. Обясних им, че този квартал живеят много хора на септични ями и от него дойдоха средства. Сега след като направят фирмата окончателния проект КСС-то, ще кандидатстваме, имаме уверението, че ще бъде финансиран изцяло.
Изпълнението на проекта ще премине в два етапа. Срокът е 90 дни. Първият етап включва от тук нагоре 300 метра отсечка канализация, като всички къщи до Враца накрая се включват в тая канализация. Тук има помпена станция, където се събират водите от втори етап, който свършва на другата улица. И от тук има вече напор, 300 метра, който напор свързва всички отпадни води на съществуваща канализация на улица Пещера. Имаме нужната техника, нужния персонал, нужния опит. Привлекли сме и подизпълнители, които също имат доста богат опит в тая насока. И мисля, че ще изпълним дори преждевременно срока ще бъде изпълнен. Няма да чакаме крайния срок, за да запълним поръчката. Част от живеещите в района се възползваха от визитата на кмета и поискаха и асфалтиране на улиците в квартала. Държим след това да се направи асфалт. Ние не искаме, нали, магистрала да се направи, но поне да е да има нормални условия за живот. Защото има много деца, които ходят на училище, скални обувки. Много възрастни хора, много инвалиди, много им е трудно придвижването. Сега е време да настоявате и за това, и за втория етап. Защото ние настояваме. Още от днес, защото като започнете това, другите средства, предполагам, ще е по-добре да... по-лесно ще е и за вас. Имаше и недоволни от факта, че канализацията ще остане на метри от техни имоти. Имаме тук един парцел, имам. Те последните къщи, къде ще свържат? Пак ще останат без канализация. Нека да го свържат в момента, когато го прикара 96-та година. Ето го прикараха, разбираш. Направо съм отек, без помпи, без това да са го... Да съм отек си отговаря, на хора се отговаря, всичко се отговаря. Проектът за канализация на улица Враца е на стойност 300 000 лева. Парите са отпуснати целево от Министерски съвет. За проявена доблест по време на снежното бедствие тази зима в Смолян, правителството отпусна еднократна държавна парична награда на 15 военни от Алпийския полк. Общият размер на одобрените от кабинета премии е 9 000 лева. Предложените за награда военнослужащи с доблест и мъжество са изпълнили гражданския си дълг по време на бедственото положение в Смолянско в началото на тази година. Работиха по 12 часа в денонощието, 12-14 часа. Това са шофьорите на роторния снегорин, шофьора на полевата земекопна машина, това са шофьорите на транспортните зилове, които в изключително тежката обстановка превозваха хора и не допуснаха инцидент. И разбира се, участниците в спасителната операция на Мугла, които в рамките на 14-часова операция успяха да достигнат до Мугла и да доставят хранителни продукти, лекарства и гориво за снегопочистващата техника. Лейтенант Димитър Панайотов е един от участниците в операцията за Мугла. Разказва, че им се е наложило да преодоляват над 4 метрови преспи и други препятствия. По пътя имахме доста премеждия, паднали дървета, лавини. Имаше опасности за живота ви? Доста голяма, особено когато се режеха дърва, понеже от вибрациите падаха и лавини. Малки лавини, но се беше опасно. Самата машина беше на ъгъла на ската. Сега ви наградиха от най-високо ниво държавно. Как се чувствате? Ами, първо чувствам се горд, че съм изпълнил това, което зависеше от мен. Горд са своите момчета и командират на полка. Но всъщност това не е първата спасителна операция, в която се включват военните. В рамките на последните 10 години ние сме извършили реално 13 операции по подпомагане на населението, природни бедствия в град Смолян, така че имаме огромен опит. Действали сме при горски пожари, при наводнения, при тежки зимни условия и смея да кажа, че военнослужащите ми са изключително подготвени и мотивирани, за да могат да изпълнят тези задачи. Всеки от наградените ще получи по 600 лева парична премия. Многообразие на постановки, бродуейски мюзикъл, улично шоу и изненади са включени в тази годишния фестивал Театър Обичам те. Той ще започне на 10 юни и ще завърши на 16. И тази година в програмата ще има концертна част. Тази година богатата програма на фестивала е благодарение на екипната работа на директора и актьорите на Хасковския драматично-куклен театър Иван Димов. Все повече раздрастваме това нещо и ще се случват събития, свързани с фестивала на различни точки в града. Не само пред театъра, където отново ще има сцена и музикална програма,
ами и на други локации в града. Фестивала има за цел не само да представя най-интересните заглавия театрални, не само да среща хасковската публика с едни от най-популярните музиканти в момента в различни жанрове, но и да предлага наистина различни жанрово представления. Програмата ще започне на 10 юни с постановката на Пловдивския театър Дебелянов и ангелите, след което във вторник ще бъде представен бродуайският мюзикъл на столичния куклен театър Авеню Кю. А на 12 и 13 юни ще се играят постановките Лъжата и истината на Флориан Зелер. Това са две пиеси от един същи автор. Той самият препоръчва двете да бъдат изиграни в един и същи ден, буквално дори на един и същи декор могат да бъдат изиграни двете. За да могат хората да видят и лъжата, и истината. В смисъл, двете различни гледни точки на една монета, двете страни на една монета. Така че ние тези две представления ще ги продаваме в пакетна цена и задължително двете. Който си купи за лъжата, съответно ще трябва да, нали, пакетната цена е за лъжата и за истината. Който иска да види лъжата, ще трябва да види и истината. Следва на 14 юни постановката Алонсо на Софийския театър, на 15 юни портретът на Дориан Грей на Благоевградския театър и на 16 юни в неделя ще се играе постановката Тя, той и още двама-трима на Пернишкия театър. В събота и неделя ще има и безплатни представления за деца. Три дни музикална програма тази година. Започваме на 10 юни с откриването на фестивала. Една пловдивска група ще свирят в начало, Acoustic Corporation се казват. След тях ще бъдат наши гости Остава. Това е за 10 юни. За 11 юни търсихме малко по-твърдо звучене. И като цяло програмата, групата първата, която ще свири, е Plastic Bo, се казват. Миналата година свириха на Shake That Home, ако не се лъжа. Свирят по големи такива форуми и фестивали. На 12 ще бъдат Madmatic, Явката Дълъга. Откриват вечерта, след тях е Димчо и накрая ще се скандализираме с група Скандал. В фоайето на театъра ще бъдат подредени и сценични костюми от различни епохи, както и изложба на Шекспиров плакат. Билети за представленията ще могат да се закупят от понеделник, 20 май от 9 часа на касата на театъра. Богата празнична програма организира Община Хасково по повод 24 май, Денят на българската просвета и култура. Освен традиционното шествие са предвидени тържествен концерт и връчване на отличията ученик и учител на годината. Празничната програма по повод 24 май ще започне в 10.30 часа с традиционно шествие, в което ще се включат хасковски ученици. То ще стартира от театър Иван Димов и ще стигне до читалище Заря, където от 11 часа ще се проведе тържествен концерт. След музикалната проява ще започне церемонията по връчване на отличията за заслуги към образованието и културното дело, за принос в образователната дейност на учители и директори на детски градини от областта и високи постижения на ученици. Освен това ще бъде награден ученик на годината и ще бъде връчена наградата на Министерството на образованието и науката Неофит Рилски. Общо 30 просветни и културни дейци от Смолян ще получат годишната награда на общината по повод 24 май. Тържеството ще се състои утре, когато и Смолян ще отпразнува Денят на българската просвета и култура. Сред наградените е и актрисата Десислава Минчева. За нея разказват кореспондентите ни. Годишната награда на община Смолян не е първата и със сигурност няма да е последната за талантливата Деси Минчева. Яркото и актьорско присъствие и носи признание от десетки театрални фестивали. А тази година спектакълът с нейно участие в главната роля беше удостоен с голямата награда Икар за най-добро куклено представление. Пътят на Деси Минчева към публиката всъщност тръгва още когато е на 3 години от сцената на читалището в Устово. Бях с хора на училището, като солистка. И всъщност от училище тръгнах като с пеене, най-вече с пеене, така Господ ми е дал някакви, нали, дарби да пея. И така години наред всъщност в училище пеех,
После започнахме да играеме в музикалния куклен театър, който направиха тук в читалището. И имаме няколко много хубави постановки. И така, всъщност, цялото ми юношество мина по сцените. Още от тогава е категорична, че кукленият театър е това, което иска да прави. След 2 години кандидатстване във Витис, на третата я приемат. В академията среща и съпруга си Петър Тодоров, с който след това създават спектаклите си. Всичко започна от кокошката, която направихме и така направихме заради нашия син, за да може той да види и така да го вкараме в това какво правиме ние. То пазе, че стана много успешно и до ден днешен го играя. Аз имам над 300 представления с него. Спектаклите, в които участва Деси, се представят на престижни театрални фестивали и излизат далеч извън границите на Европа, в Пакистан, Китай, Перу. Особено силен е споменът и от Индия. Там се играе на 1000-1500, което сам актьор на сцената да играеш пред толкова, си е голямо преживяване. Но това е една емоционална публика и те безкрайно много харесват нашата култура. В смисъл, усетиха я. И особено като накарах 1500 души да станат и да играят реченица и индийци в сарита да рипкат срещу тебе, ей така съм ревала срещу тях. През цялото това време обаче Деси продължава да е свързана с родния си град. Не само, че живее и твори в Родопите, но и води театрална школа в Устуското читалище. А отскоро има и ново амплуа на рок-певица с група Никс. Първо почнах с една песен, то вече стана шоу и след това направих още 3 песни с тях. И накрая вече влязах официално и направихме 3 концерта. И така, новата ми рок-джиска страст е благодарение на група Никс, които просто ми така отвориха нещо, което бях забравила, че мога да пея. Рок-концертът на група Никс с Деси Минчева ще бъде на 30 май на площада пред читалището в Смолянския квартал Устово. Първата си изложба Следи представиха малките възпитаници на школа Дъга в младежкия център. Младите художници показаха какво са научили за по-малко от година обучение в школата. Близо 20 деца посещават школата по изобразително изкуство Дъга, откакто е създадена през ноември миналата година. За краткото време на обучение, младите таланти вече са освоили някои интересни и не толкова познати техники на рисуване. Имаме около 50 рисунки в най-различни техники. Техники туш, отпечатъци. Не случайно нашата изложба се казва Следи. Имаме сух пастел. Децата обожават сухия пастел. Ралица е възпитаник в школата от близо 2 седмици и вече има любима техника за рисуване. Много обичам да рисувам с туш, защото обичам да таковам неща с туша, да печатам неща с туш. А какво обичаш най-много да рисуваш? Риби, котки, русалки. Изложбата е подредена в фоайето на младежкия център. Бюлент Кекьов с 4-то място на държавното първенство по вдигане на тежести. Хасковлият остана на крачка от медалите в категория до 67 кг при кадетите до 17 години. Четвъртият ден от програмата на Държавното лично първенство по вдигане на тежести бе за кадетите до 17 години за жените и за част от мъжките категории. В надпреварата за кадети в категория до 67 кг на крачка от призовата тройка остана Бюлен Кекьов, състезателят на хасковският кобяла мечка, който страда от травма, завърши с двобой от 172 кг. Днес на подиума излезе и световният шампион от първенството в Лас Вегас Стефчо Христов. В категория до 102 кг състезателят на Титан Варна завърши с двобой от 300 кг. По-малко е от световното в Лас Вегас, обаче с тези резултати няма как да не се зарадвам, понеже това е подклик на оригиналното движение, което е размашка. Христов направи състезателната си година още по-успешна, спечелвайки и републиканската титла за кадети след световната. Добро представяне, на това в Лас Вегас станах първи, тук станах първи. Добре, за мен
За мен това е удоволствие да се пусна на републиканско първенство, да изпитам малко чувство за състезания. След кадетите бе състезанието за жени. В категория до 59 кг шампионската титла спечели хасковлейката Майя Иванова. В категория до 71 кг пък титлата завоюва Мария Магдалена Кирева. Утре последният ден от шампионата. На подиума в Хасково ще излязат участниците в надпреварата за мъже в категориите до 81, до 89, до 96, до 102, до 109 кг и в тежка категория. Така се разделяме. Гледайте ни на нашия интернет сайт etv.bg. От нас приятен уикенд!